Тук има една количка дърва. Добре, като една количка дърва, та влезна. Няма такова. Дай ми късак. Вземайте ръка. Вземайте ръка. Дай ми късак. Вземайте ръка. Не правиш нищо. Така. Вземе ме добре! Стига си и кала. Тебе какво се прави, че видиш в главите? Така! Казвам се! Казвам се! Не так! Какво си му за това? Мене си му за това! Какво ти ли си му за това? Какво за това? Какво? Какво си му за това? Какво ще ме затвориш да ми е мене? Ще ме затвориш то. Прокурорска заповед, прокурорска. Как? Прокурорска. Не е грек, Начо. Ако такова не знам. Сега... Грек свободен вътре. Прокурорска заповед искам. Сега, Не я бегали вътре. Чешка къде само. Не ви Него го да пускаме. бега. Колко си мисли, толкова не имам. Сърцето не го... Не да бега. Не да бегам от тук. Бегай. Начо свободен грека за една количка дърва вътре. Да, бе. Ти ще бегаш, къде дойде тук на връстата ни за една количка дърва. Да, бе, какво ми Как проблема? да не е грей, бе, Господът е на Кой нас сега? за тебе. Проблема, знаеш Господ какъв е? отгоре Това е гледа. проблема. Проблема е. Господ отгоре гледа за нас. Кой Добре, видели, да. значи ние ще Добрината влезем. на Вие тебе. влезете. Кажи ми я Вие гледа влезете. напред. Аз така че не влезете. Аз ви казвам, че ще ви пуста. Айде. Пусти, мамо. Не, ама аз не съм този, който ще каже, аз не разбирам от дръва. Еби, С нея трябва да влезем. Да, Защо сте? едната нека влезе. чакаме, защо сте, бе? Пусти жената. Вие искате да ме заключите сте. Няма да заключвам, бе, я ще бъде с нея, бе. А ти сега да ме заключиш, само не ме Какво не искам? Какво Ма ти като не ме прави? пуснеш, Какво ако ме допуснеш, няма. Нищо няма да стане. Ето буклук, Бе, мани го усака това от момче, вънка. бе. Мани го това. Ето буклук, Добре, усака. остави го това момче, бе. Ето буклук, усака от вънка, че му взем главата. Той ще стои от Седни си офлад. Ей, буклук, влези ми отворят и взем зелката. Ей, буклук, влези ти взем зелката, ще бам устата. Добре. колко са да. Е, бам то Ей, стига устата. вика. Че е наш онук. Дай да Трепи го. влезем. Нема фаза. Трепе го, бе. Добре, бе, остави го, бе. Да, влеземе да видим, бе, човек. Дай да Айде. видим. Айде.